Добър вечер на всички. Много съм щастлив, че Созопол е номер 1. 1 милион лично премиера Бойко Борисов го написа специално на нашия чек, защото той лично връчи нашия чек. Разбира се, че в разговора с него аз му казах, че нормално е да има още малко за Созопол, защото все пак първи трябва да се различава от останалите. Той каза, че ще има още, няма да е това, за което му благодаря от сърце. Созопол отпразнува спечеленото първо място в класацията Чудесата на България. Пред сградата на общината граждани на Древна Аполония, Стъпан и Гайда посрещнаха кмета Панайот Рейзи, който им показа получения лично от премиера Бойко Борисов чек на стойност 1 милион лева. Награждаването на туристическите обекти, които попаднаха в топ 10 на класацията на вестник Стандарт, стана по време на официална церемония в София. Созопол спечели призовото място с архитектурен и исторически резерват Старинен Созопол и островите Свети Иван и Свети Кирик. Според созополчани, първото място е напълно заслужено. За мен е наистина голямо удоволствие и чест, че ние сме на първо място. Всички дадахме много от себе си, всеки ден гласувахме. Така също нашите близки, роднини в страната и в чужбина, които живеят. Нали? Така че наистина аз апелирам към това, че трябва да ни дадат повече от 1 милион. Като сме на първо място, трябва да ни дадат и малко повече, да се различаваме от другите. Дойде време да сложим край на политическите си пристрастия, да започнем задружно да работим за града. Гордея съм, че съм от Созопол. Много сме доволни и щастливи, очакваме втори такъв чек и дано да бъде много по-голям. С какво според вас Созопол спечели? С наистина културните си богатства. Просто не е успорим този факт, според мен. Парите ще бъдат вложени за възстановяването на западната крепостна стена. Разкрити са 2 кули в разстояние на 100 метра в близост до входната врата на Стария град. Те са част от архитектурен ансамбъл, свързан с крепостната стена, който разкрива уникална отбранителна система, която е опасвала Созопол през годините. Ние сега направихме нови открития в носа на Стария град, така че според мен тези средства няма да стигнат, но се надяваме правителството да продължи да инвестира в тази наша идея, защото аз мисля, че възстановяването на крепостните стени на Созопол, това дава неговия реален вид, който е бил едно време. Този проект е част от мегапроекта за цялостно възстановяване на крепостната стена и кули, с чийто завършек Созопол би конкурирал перлата на Адриатика Дубровник, а градът се утвърждава като предпочитана дестинация за културен и исторически туризъм.